Конституцията! Да спазвам Конституцията! Законите на страната! Законите на страната! И военните устави! И военните устави! И ако се наложи, да дам живота си за нея! Да дам живота си за нея! За войската чест! За войската чест! И за славата на бойното знаме! И за славата на бойното знаме! Заклехте! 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 Господин полковник, школата за поделение 100, положена военна клетва. Командир на поделението, подполковник Симов. Заповядайте, клетвите списъци. Господин полковник, поедете от поделение 1300, положена военна клетва. Командир на поделението, подполковник Симов. Заповядайте, клетвите списъци. Господин полковник, поедете от поделение 1500, положена военна клетва. Командир на поделението, подполковник Менко. Заповядайте, клетвите списъци. Господин генерал-майор, школните родители от школа за запаси офицери Христо Ботев положиха военна клетва. Началник на школа за запаси офицери Христо Ботев, полковник Иванов. Командир на поделение, положиха школа! От името на родителите ще приветства школниците и войниците госпожа Стоянка Маринова. И преподаватели, на вас, ние майките, възлагаме да довършите тежко дело, да превърнете порасналите ни момчета в бойци, готови с ум, чест и достоинство, съзнание и интелект да защитават земята на дедите ни. Желаем ви успехи, гордеем се с вас, скъпи синове! За свободата и славата!
на нашата родина, Република България. За това! Чест! Money!